Уморени ли сте от тежките, разливаните и силно ароматизираните перилни препарати? EcoWave са перилни кърпички, които правят прането по-лесно от всякога. С тях няма мерене, няма бъркотия и няма пластмасови бутилки. Просто една тънка кърпичка, която пере идеално, дори в студена вода. Спестявате енергия, пространство и най-важното пари. И за по-евтино от другите прахове, по-малко от 30 стотинки на пране. А в момента има още по-изгодни оферти до 20 стотинки за чисти дрехи. EcoWave са нежни към кожата, без фосфати и агресивни химикали. Подходящи са за чувствителна кожа, за бебешки дрехи и за всички, които искат чисто пране без тежки аромати. Кърпичките се разтварят напълно, биоразградими са и са много по-щадящи към природата. Дрехите стават меки, свежи и истински чисти. Хиляди хора вече замениха класическите препарати с EcoWave и няма връщане назад. Време и ти да направиш промяната. Кликни сега и вземи своя EcoWave пакет, улесни живота си, намали пластмасата и пери по-умно.